Anytime I see you, let me know what the plan and see. Just let me go. I'm walking on the желаещи да изразят своето недоволство, своите виждания и разбира се,
чужди транспаранти, да отидете да се действате, да подпереме хората, да отидете напред, защото няма място, няма място да се събереме всички. Повечето хора са в момента за сцената на магнитите. Добре дошли на всеки един от над 10 000 български работници и служители, който се изразява в това, че всеки един за пореден път отдели от своето работно време, от своето почивно време, за да застане тук с лицето си, с името си, за да заяви своите искания и своите недоволства, а не както повечето правят да се крием зад анонимни профили в социалните мрежи. Едни силни аплодисменти, които са за вас, и високо знамената за добре дошли на всички. Още по-силно! Днеска сме тук, за да кажем категорично, че искаме ясно и сигурно енергийно бъдеще на България. Колеги, ето тук, виждате, това е картата на България. Това е нашата мила, родна република България, която все още благодарение на българските работещи, които са тук, все още има време, има електричество, с което можем да захранваме своята икономика, своите домакинства. Марио, нека да покажем един илюстративен пример какво ще се случи, ако се изключи тока, ако въглищните мощности и енергийните мощности спрат бързо да работят от това, което е заложено в тези бързи срокове. Айде да го изключим, да направим един експеримент. България застава с главата надолу и ако не се слушат в българските работещи, държавата се обръща и тези протести ще бъдат повсеместни. Уважаеми колеги, искам да предоставя думата за откриване на настоящия митинг на Деян Дяков, който е председател на КНСБ в ТЕЦ Марица Изток 2, който ще заяви защо днес е тука, защо колегите, които пътуваха от рано сутринта, са тука с нас. Здравейте, господин семинари! Здравейте, КНСБ и подкрепа! Здравейте, Перник, Кюстендил, Стара Загора! Днес ние сме се събрали, не за искаме увеличение на нашите заплати. Ние да искаме работа, ние да искаме запазване на работните места. Събрали сме се, за да спасим България. Защото България без енергетика, видяхте какво се получава. Няма България. Марица Изток произвежда 50% от електроенергията в България. В момента управляващите желая да я заменят тази енергия със слънце и вятър. Какво ще правим зимата? Откъде ще черпим до зимата? От слънце, от вятър ли?
Електроенергията взимата ще идва от борсата. От борсата, която е три пъти по-скъпа от нашата електроенергия в Марица Исток. Електроенергия, която пак ще бъде произведена от въглища. Само че от други държави. Ние ще се превърнем в носител на електроенергия. Държавата падна без ТЕЦ Марица Исток и без комплекс Марица Исток. Видяхте ли? Ще оставим ли в ръцете на политиците нашето бъдеще? Приятели, днес е денят, в който трябва да защитим България. Да защитим националния си интерес и енергийната ни независимост такава, каквато са ни оставили нашите предци. Предприятия, произведени преди 50 години за нашето бъдеще, ние и сега с лека ръка ще ги съсипем ли? Ще дадем ли независимостта на България в чужди ръце? Ние казваме не, не си даваме енергетиката, тя е наша. Под красиви лозунги и добре бъдеще. Те договарят неща, които не са съгласувани с нас. От 2018 година слушаме едно и също. Първо затваряме въгледобива, а след това ще ви начертаваме бъдещето. Светлото ви бъдеще на всички. Писахме стотици декларации. Събирахме се на срещи, на които обяснявахме, че сроковете, които се договарят с Европейския съюз за климатичния неутралитет на България, са изключително кратки. Средствата, които ни се обещават, са крайно недостатъчни. Това не са преговори. Това е четал, който ни се слага на врата и не се казва какво да правим от тук насетне. Без никакъв реален инвеститор, без нито един човек да е заявил в какво ще се преквалифицираме и какви нови работни места ще има. Всичкото се прави обратното, както преди малко беше демонстрирано. Първо ти се чертава светлото бъдеще, първо ще затвориме комплекса Марица Исток, ще затвориме въгледобива, а след това ще правим всичко останало. Това не е възможно. Коня не може да издърпа каруцата по този начин. Винаги коня е дърпал каруцата. Затова ние категорично заявяваме нашите следни искания. Уважаеми господа политици, чуйте ги. Първо, комплекса Марица Исток и въгледобива в България трябва да остане да работи. Задължително, той трябва да работи стабилно и хората следва да се получават работните си заплати без да се... Без да се предприемат каквито и да е действия за разделяне, за прехвърляне, за продаване на земи и каквито и да е други алтернативи. Когато, както е казал Буров, се появи алтернативата, когато се построи новата къща, тогава ще се съгласим да се руши старата, която е в момента. Това трябва да ви е ясно. Второ, категорично заявяваме, уважаеми господа политици, не правете нищо за нас без нас. Защото това, което се опитвате и правите в момента за нашето добро, благодарим ви. Не ви щем ни медани жилото, както е казал народа, по този начин. Само с общите усилия, само с всички бихме могли да построиме светлото бъдеще. А то минава през стабилна работа на въглищните централи и на въгледобивните комплекси. Колеги,
Това е, според мен, е начало на борбата. Те първа ни предстои да отстояваме интересите си и да кажем на бюрократите си в Брюксел ясно и точно, че ние ще защитаваме работните си места и ще храним нашите си семейства. Защото ние сме в момента реалност. Това е реалността. В момента ни трябва хляба за децата ни, в момента ни трябва заплатите си. Още веднъж заедно ще успеем. Победа! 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 Колеги, с много от вас, с по-голямата част от вас, сме за пореден път на този площад и на други площадки. От 2017 година, 2018, 2019, 2020, първа, втора и сега отново сме. Здравейте, колеги! Всеки един от нас иска децата му да идат да учат в Харвард и Оксфорд. Обаче последните възпитаници, които влязаха в тази сграда тук, нещо взеха да ме разбеждава. Явно са пропуснали уроките си по родолюбие, човечност, морал и каквото още друго ви дойде на ума. Не е нормално в Германия и Полша да предоговорят, да договорят по-скоро до 38-48 година да им работят минимуми. А нашите тук навръщат 35 години назад петилетката за 3 години. Стига с тези неща, бе, хора. Оставка. Няма нищо друго, освен оставка. Предлагат ли едни териториални планове, най-напред бяха за 10 на години 27 000 човека да останат без работа. После го промениха на теравати. То е едно и също. Искат да разбият семейства ни, искат да изгонят децата ни в чужбина. Ще го позволим ли? Ние искаме няколко прости неща, които би трябвало до сега да са направили власт имащи. Искаме една енергийна стратегия до 50-та година, която да гарантира бъдещето, енергията, независимост и националната сигурност на България. Нищо повече. Искаме тези тук да изпълнят решението на Народното събрание и да не се правят на ощипане. Добре, на ощипане. Това искаме ние. Нищо, което не е толкова сложно. Ние, миньорите енергетиците, не обичаме много да говорим, тъй като нямаме време, работата ни е такава. Затова имаме един призив към власт, имащите отдясно. Или си вземете полука, или както е казал народът. Ако не става сукроци с облаго, става сукетек. Приятели,